Добър вечер. На 2 февруари гледате новините на канал 3. Аз съм Аника Димитрова. Арестът на Васил Божков е официално потвърден от Обединените арабски емирства. Това заяви главният прокурор Иван Гешев. Освен Божков са задържани още двама души. Предстои страната ни да поиска екстрадицията им. Обвинител номер 1 беше във Варна, където продължава специализираната операция на прокуратурата и полицията срещу битовата престъпност. Задържани са 11 лица с две и повече висящи дела. Задържаният Георги Попов е притежател на близо 85% от акциите на футболен клуб Левски и беше обявен за издирване. С арестът му и този на Тумпаров най-тесният кръг около Божков се затваря. Освен него във Виена беше задържан и един от съдружниците в бизнеса Борис Бекяров. Преди ден в София беше задържан и после пуснат под парична гаранция от 40 000 лева настоящия шеф на комисията по хазарта Александър Георгиев. Специализираният наказателен съд остави в ареста и бившия шеф на комисията Огнимир Митев. Има официално потвърждение от Обединените арабски емирства, че обвиняемият Божков и още едно лице, мисля, че с фамилия Попов, са задържани на територията на Обединените арабски емирства. Ние ще изготвим всички необходими документа. Те са ни уведомили, че са задържани и са ни уведомили какво трябва да изпратим. Прокуратурата в срок ще си изпълни своите задължения, ще изпрати необходимата документация, както ги изпрати и за господин Цветан Василев, както ги изпрати и за господин Банев, както ги изпрати и за господин Арабаджиев, който ние намерихме в Испания, държа да ви кажа, българската прокуратура и българските служби, както намерихме господин Желязков и беше задържан в Турция. По повод питането до Конституционния съд и записите на президента и шефа на военно-въздушните сили, главният прокурор уточни, че Румен Радев не се разследва в момента. Това е отношение между институции. Тоест аз сезирах Конституционния съд и го попитах по тези въпроси, които за наблюдаващите прокурори са неясни. Така че аз нямах никакъв друг ход в рамки, освен да наруша закон. И аз не го наруших, аз пазих закон. Междувременно продължава и специализираната операция на прокуратурата и полицията срещу битовата престъпност, при която са задържани 11 души в Белослав и село Синдел. При акцията са проверени над 290 души и над 180 автомобила. Това е началото, това, което днес се случва в Белослав и в Синдел, а и вчера в квартал Христо Ботев в София, започва цялостна организирана дейност на държавата, прокуратурата и МВР и всички служби за борба с битовата престъпност. И смятам, че към края на годината резултатите, статистическите, касаещи битовата престъпност, съм сигурен, че ще са коренно различни. Продължава и разследването за открити над 100 контейнера с боклук от Италия на пристанище Варна-Запад. Ако някой си мисли, че това ще продължи, няма да продължи. И ако някой си мисли, че може да продължи и продължава да го прави, ще се случи това, което се случва с всеки, който нарушава закона, и мисля, че го показахме категорично ясно. Или ще спрат с този внос на боклук и горене на боклук, с тровене на българските граждани този начин и на българската природа, или ще се срещна с българския съд. Следващата седмица от България ще бъдат реекспортирани първите 28 контейнера с боклук от Италия. Реекспортът ще е за сметка на изпращача на товара. Постоянен арест за задържаните за трафик на кокаин от Колумбия, Огнян Асенов и бившия шеф на столичната митница Красимир Киремечийски бяха задържани в петък при мащабна полицейска акция в столичния квартал Слатина. Наркотикът е бил импрегниран в картонени кашони с цитрусови плодове. Кашоните са близо 7000 на брой, 6700 и нещо, сега да не ви подведа с точната цифра. Те са прибрани вече на сигурно място, охраняват се денонощно от колеги от жандармерията. Назначени са съответните експертизи, но това е нов начин и за нас. Ние трябва да успеем да извадим този наркотик от кашоните, от самата хартия, в която е импрегниран. Нашата информация, която имаме оперативна, ние само предполагаме, че в кашон трябва да има от 80 до 100 грама кокаин да бъде извлечен. Това на фона на това, което е прибрано, около 500 кг, вие знаете каква е пазарната цена, това са 22 милиона евро на едро. Ако вече бъде информацията, която притежаваме, че е с изключително висока частота, вече след като бъде премесен и бъде пуснат в дилърската мрежа, тук отиваме на, може би, близо 100 милиона лева. Съдът прецени, че събраните доказателства сочат за наличие на международен канал за трафик на наркотици. За адвокатите обаче мярката е прекалено строга. Не само е строга, тя е незаконосъобразна, тъй като няма въобще
конкретни доказателства за трафик на наркотици? Това, което аз мога да ви кажа, че няма такива килограми, които да са установени по делото. Съответно, няма доказателства за наличие на каквато и да била организирана престъпна група, а няма даже и оперативна информация, която да е постъпила където е да било преди този момент. Кокаинът е стигнал по море до Европа, а след това по суша до България. Най-вероятно, дрогата е предназначена за българския пазар. Българските студентки, евакуирани от Китай, пристигат в България. Те бяха транспортирани до Франция, откъдето с военния самолет «Спартан» излетяха за София. Те са придружавани от екипи на Военно-медицинска академия. Момичетата остават под карантина за 14 дни във военна болница. За тях са подготвени специални изолационни стаи с всички мерки за сигурност срещу разпространението на заразата. Осигурени са предпазни средства и за специалистите, които ще ги наблюдават. Няма да се допуска контакт с странични лица, докато не премине карантинния период. Припомняме, че трима български студенти поискаха да бъдат евакуирани от Ухан, с цел да се предпазят от заразата. Едната от тях е с двойно гражданство и пожелала да остане в Германия. Тя вече е кацнала във Франкфурт и остава под 14-дневна карантина. В България правителството обяви четвърта степен за риск от зараза. През следващата седмица може да бъде обявена и пета. Това стана ясно вчера след извънредно заседание в Министерски съвет, свикано от премиера Бойко Борисов. Днес министър-председателят изпрати писмо до премиера Ли Кацян, в което изрази своята съпричастност към китайския народ и изрази надежда, че предпазните мерки, предприети в цял свят, скоро ще дадат своя резултат. А междувременно вече има и първа жертва на коронавируса извън Китай. Случаят е регистриран в Филипините. Починалият е 44-годишен мъж, който е живеел в Ухан. Той е един от двамата пациенти на територията на Филипините, за които беше потвърдено, че е заразен. Смъртта му е настъпила късно на 1 февруари. В същото време американският технологичен гигант Apple обяви, че затваря всичките си магазини на територията на Китай, а Нова Зеландия обяви, че няма да приема полети, които идват от страната на разпространение на вируса. Всички, които са посетили Китай през последните 14 дни, няма да могат да преминат през границите ни. Специални рестрикции са поставени на всички постове. Ще преглеждаме документацията на всеки 48 часа. Все още има много неясни неща. Още сме в ранен етап на запознаването с вируса и нещата около неговото предаване с една голяма неизвестна. Мерките, които взимаме, не целят да алармираме, а да запазим интересите и здравето на нацията. На 31 декември 2019 година китайските власти информираха Световната здравна организация за огнище на неизвестна пневмония в град Ухан. Огнището е разположено в централната част на страната. Експертите установиха причинителят на заболяването – коронавирус 2019-nCoV. Световната здравна организация квалифицира случващото се като глобална заплаха за общественото здраве с международно значение. Според последните данни, общият брой на заразените в Китай достигна 14370 души. 304 починаха, а 328 бяха изписани от болници. Броят на заразените извън Китай надхвърли 100 души. Подозрения за тероризъм в Лондон, властите ликвидираха мъж, който намушка с нож няколко човека. Все още не са ясни мотивите за атаката. Предполага се, че няма други замесени в нападението. Някои от пострадалите са откарани в болница. На място са екипи на полицията и специалните служби. По непотвърдена информация, в нападателя са открити и експлозиви. В същото време не стихва шума около излизането на Обединеното кралство от Европейския съюз. В Северна Ирландия са оптимисти за бъдещето си. Смятат, че въпреки Брекзит ги чакат много светли дни. Тази сутрин мнозина излезли да пазаруват в Белфаст, обсъждаха как излизането на Обединеното кралство от Европейския съюз ще се отрази на живота им. Оставам оптимист за бъдещето. Все пак ние си оставаме част от кралството. Аз съм роден тук и си спомням едни времена, когато в Северна Ирландия не идваха хора, а в момента има толкова много посетители, туристи от целия свят. Огледайте се наоколо на пазара. Пълно е с хора от различни точки на света. Жителите на Северна Ирландия и Ирландия се надяват и занапред да могат да пътуват лесно в страните от кралството, както и в Европейския съюз.
Не се нуждаем от паспортите си. Когато бяхме малки и минавахме през границата, там имаше полицаи, войници с оръжия. Това беше премахнато преди 20 години. Много е полезно за бизнеса. Не искаме да се връщаме пак в онези времена. Мнозина са разочаровани от Брекзит и се надяват в Ирландия да се проведе референдум за оставане на страната в Европейския съюз. За мен това е една голяма възможност. Страната ни ще започне да работи по друг начин. Това е добре и за всички участници в процеса. Но това не бива да ни спира да искаме да работим за бъдещето си и да направим всичко по силите си, така че взимаме най-доброто от Европейския съюз и от Обединеното кралство. Северна Ирландия се простира на територия от 14 130 квадратни километра с население от 1 880 000 души, което представлява 3% от населението на кралството. Границата между двете Ирландии беше основният препъни камък в почти 3-годишните преговори про развода между Лондон и Брюксел. Тя няма да е между Северна Ирландия, съставната част на Великобритания, и Република Ирландия, членка на Европейския съюз, а ще е в Ирландско море. Проверките на стоки ще стават на пристанищата. До края на годината правилата, включително митническите, остават същите. Северна Ирландия да продължи да следва правилата на европейския пазар през следващите 4 години. След този срок страната ще може да реши дали да продължи да следва споразумението или не. Връщаме се отново у нас. От днес влиза в сила решението за удължаване на бедственото положение в Перник. То ще продължи още 30 дни. Решението е взето на заседание на областния кризисен щаб. Режимът в Миньорския град продължава. Перничани имат достъп до питейна вода едва по 7 часа на ден. До по-строгия режим се стигна след като водите на язовир Студена продължиха да спадат критично, въпреки въведения облекчен воден режим, при който жителите на града имаха вода по 10 часа на ден. На този етап нивото на язовира се задържа малко над мъртвия обем. Това обяви кметът на града Станислав Владимиров. Вчера беше даден старта на строителните дейности по изкопите и полагането на тръбите за водопровода от Мало Бучино до Перник. Общата стойност на проекта е малко над 27 милиона лева, като тя включва и изграждането на помпена станция, подмяна на 3 спасителни крана по довеждащия водопровод на Перник и монтиране на система за мониторинг на язовир Студена. След изграждането на новата водопроводна връзка ще започне почистване на дъното на водоема. Когато язовирът надхвърли 10 милиона кубични метра, водният режим ще бъде намален или прекратен. Няма опасност от водна криза във Варненско преди началото на туристическия сезон, това увери екоминистъра Емил Димитров след проверка на язовирите в региона. Критично обаче било състоянието в Сливенско, затова там се вземат спешни мерки. Вода има, но трябва да е пестим. Категоричен е новият екоминистър. Ще стигне за цяла година, но ако не се изпускат залпово язовирите. За да е по-евтина цената, дай да изрежем всички помпи и после като кажеш, хайде на собствените водоизточници, които са достатъчни да те захранат, ема какво става, те не работят. Трябва да поддържаме всичките си водоизточници, защото Черноморието разчита на тях. За сега вода има, ще ви стигне за това лято, надяваме се, дедо Боже да не погледне с едното око да намигне, но трябва да пестим водата. И трябва да мислим и собствените водоизточници, независимо, че са малко по-скъпи с помпи, и тях да ги използваме. А сега всички сме легнали с трим денонощно хотели и после какво става с Камчия. И трябва и за нея да се грижим. И Южното Черноморие захранва Камчия. Вода има, но не може да разчитаме само на един водоизточник, при положение, че имате и собствени. И на други места е така. В момента навсякъде у нас е ограничено потреблението на питейна вода от предприятията. Опасност за производствения им процес няма, освен ако не са хранителни, смятат експертите. Те имат разрешения от години, издадени за собствено водоползване, но те също са искали от по-евтината вода и питейната чистата да не се мъчат. Имайте преди, че ако една вода може да ми стигне примерно до май месец, но със собствен водоизточник може да ми стигне за цяла година. И няма нужда да източим задължително язовира и хората да страдат. Тех не ги интересува сега кой какво направил, иска да имат вода. Правим всичко възможно да стигне за цялата година, за да могат всички да са доволни. Проверките за състоянието на водоемите в страната продължават.
Лек автомобил блъсна служител на чистотата в Благоевград. Шофьорът е избягал от местопроизшествието. 42-годишният работник е ранен. Той е с травми, настанен е в болница без опасност за живота. Самоличността на шофьора не се съобщава. След като ударил работника с колата си, той е избягал в неизвестна посока. По неофициална информация, водачът е бил открит от полицаите, пред които заявил, че през изминалата нощ колата му е била открадната. Продажбата на месечни електронни винетки за тежкотоварните автомобили над 3 тона и половина спира от днес. Промяната е свързана с въвеждането на тол системата за таксуване. От 1 март тежкият трафик ще плаща на база изминато разстояние при ползването на 3115 км автомагистрали и първокласни пътища. Останалите близо 17 000 км от около 20 000 км републикански пътища ще бъдат безплатни за превозните средства над 3 тона и половина. По същата причина от 24 февруари ще бъде спряна и продажбата на седмични винетки за тежкотоварните превозни средства, а от 24 до 29 ще могат да се купуват само дневни електронни винетки, чиято продажба ще бъде преустановена в полунощ на 29 февруари. Препоръчва се на водачите, които плащат електронни винетки с банков трансфер, да съобразят началната дата на валидност. В случай на покупка с банков трансфер на повече от една електронна винетка, ако в таблицата има сгрешени данни дори само на едно пътно превозно средство, електронната система за пътни такси няма да може да активира платените винетки за всички леки или тежкотоварни превозни средства в нея. В същото време ще бъде генериран пейкод, с който ще може парите да се наредят с банков превод. За леките коли с обща техническа допустима максимална маса до 3 тона и половина остават валидни електронните винетки. Цените са непроменени. Годишната винетка струва 97 лева, тримесечната 54, месечната 30 лева, седмичната 15 и уикенд винетката е на цена от 10 лева. Увеличава се броят на старите сгради, които са реставрирани в Пловдив. Пикът е отчетен в годината, в която градът беше домакин на Европейска столица на културата. Реновирането на 100 годишни здания обаче е трудна задача заради дългите процедури, с които се сблъскват техните собственици. Каква е ситуацията с сградите в стария Пловдив? Вижте. Намалява броят на опасните сгради в центъра на Пловдив заради увеличения темп на реставриране на зданията в Стария град, отчитат от общината. 70 сгради са подготвени за реновиране, а само 2 са опасните в идеалния градски център. На база тези предписания и на консултациите, които бяха направени с собствениците, множество сгради започнаха да се възстановяват и реставрират, за да може централна градска част на нашия град наистина да има един изключително привлекателен вид и да запази и да съхрани автентичността си и духа, който носи. Хората забелязват, че през последните години все повече стари сгради са реставрирани в стария им вид. Трябва да бъдат реставрирани, разбира се. Това е нещо, което може да направим. Да се запазва това, което е ценно. Ако се реставрират сградите, това може да привлече туристи, така че въпреки това, това е плюс. Една от перлите на тютюновата индустрия в града, фабриката за пури в полите на Сахатепе, беше опасна в последните 30 години. Новите собственици обаче са се взели с задачата да я възстановят. Едно от условията на Института за недвижимо културно наследство е било да бъде запазена фасадата на обекта. Предизвикателството беше санирането или укрепването на тази сграда, защото тази стоманобетонова конструкция беше доста компрометирана. Мазилката на сградата е същата, с която се реставрират сградите паметници на културата в Австрия. Изключително трудно, най-вече защото липсват майсторите, които да го направят, хората, които са истински занаечи. Това е нещо, което сме загубили вече, за съжаление. И всъщност това беше най-голямото предизвикателство, за да съберем хора, които могат да се справят с подобна задача. От най-малкия детайл до това крайният резултат е да бъде съвършен и след 100 години тази сграда изглежда по същия невероятен начин. Собствениците на стари сгради в центъра на Пловдив са готови да инвестират и в облагородяване на района около тях. На 2 февруари по стара българска традиция в страната се отбелязва Петльов ден. В народните вярвания денят се свързва с мъжката рожба. На 2 февруари се почитат синовете. Обредите са свързани с оцеляването и съхраняването на мъжката сила, а народът отдава чест и възхвала на мъжките рожби, на които се крепи семейството и мирът. Празникът е наречен Петльов ден. Коли се жертвен петел. С кръвта му по стара българска традиция се намазват челата на момчетата.
Вярва се, че така те ще бъдат живи и здрави. Главата на птицата се оставя на портата, а перата се запазват и използват при болести на децата. Закланият петел се сготвя, а от него се раздава на съседи за здравето на момчетата, които са продължителите на рода. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни, canal3.bg. Спокойна вечер!